достиженията на човешкия разум, описва, че всичко в природата на елементарно ниво се описва от вълни. За разлика от частиците, които са локализирани на едно място, вълната се разпространява в цялата Вселена постоянно. Тоест, всяко нещо, разградено на елементарни частици, то е разпространено в цялата Вселена, като вълна. Един от основните елементи на квантова механика е, че ако искате да видите една частица, вие трябва да я гледате, т.е. да измерите, т.е. да погледнете срещу нея. Иначе тя продължава да бъде като вълна. Ето в това се заключава един от фокусите на квантова механика. Второто нещо на квантова механика е, че принципът за неопределеност. Т.е. вие не можете да хванете една частица на едно място и да кажете, че тя има такава и такава скорост. Значи вие можете да кажете, тя има скорост, но не знаете къде се намира. И обратното, че тя е тука, но не знаете каква има скорост. Ето това са едни от фокусите на квантова механика. Какво, защо квантова механика не може да се разбере от хората? Тоест не се възприема реално. Защото в крайна сметка ние сме свързани с така наречения груп материален свят. Ние сме свързани с всичко, което става около нас от гледна точка на това, че имаме обект и той не зависи от нас. А квантова механика казва обратното. Обектът зависи от субекта. Тоест, гледайки го, вие го виждате. Ако не го гледате, той го няма. Тоест, той се размазва в цялата Вселена. Ето, тези неща, с които ние сме свикнали цял живот, те фактически бъркат нашите понятия. И ако аз един ден може да се каже, че започнете да образовате хората, то тези хора трябва да бъдат образовани да се започне от квантова механика, а не от класическа механика. Тоест, ние да учиме това, именно за да може да свикнем с тия понятия. Защото ние в момента сме свикнали с нещо, което цял живот е ние натрупвано. Лостове, бурмички, законите на Ньютон и така. Тоест, ние градиме една пирамида от елементарното към сложното. А може би човек трябва да погледне от сложното надолу, за да види елементарното колко е просто. Ето в това се заключава квантова механика, която може би тук е разклончето. Защото, вижте, ние трудно може да възприемем, че всичко, което е около нас, е вакуум. Тоест всичко, което твърдите предмети, които ние говорим за твърдите. Ми те са... Аз съм го казал. Значи, ако ядрото на атома водород е една тенис топка, значи първи електрон е на 4 км разстояние. Представете си, а останалото пространство е празно. Ето в това се заключава голямата парадигма на тая класическа физика и на тая квантова механика. Квантова механика, тя е основата на всичко. И когато погледнем реално в живота си, ние разбираме, че именно тези случайностни процеси, които не са толкова вероятности, като да фърлят азарчета, а просто те фактически ни управляват. Това заключава цялата парадигма и цялото това нещо, защо не се разбира квантова механика. Защото ние в крайна сметка тръгваме от оная страна, която ние не зачитаме това, за което става квантова механика. Затова тя не е била призната. Тя не е била разбирана от много от физиците. Самия Айнщайн казва, Господ не е играл на зарчета. Айнщайн до последно се е стремял да твърди, че квантова механика не е изградена на случайностни процеси. Не е свързана с така наречените уравнения на Шрёдингер. А тя е фактически, нещо не ни достига там, за да може да го разберем. Че отново тя е била класическа физика, т.е. неговата теория. Ето в това се заключава. А самия Алберт Айнщайн дълго време се е борил срещу нещо. Но под годините квантова механика се налага.